Да. Здрасти пак. Така, готов си? Да. Няма много гледащи. Един човек в момента ни гледа, двама станаха току-що. Ти като се появи, двама станаха. Си чакаш ли още да се съберат или почваш? Не започваме те. Ако след това те да кажат на други да гледат, ако може да се прехвалят. Добре. Мога да почваш тогава. Братя българи, моля ви от все сърце да чуете много добре моите думи. Чрез агенция Тангра през Йоло телевизия Тангра. Панорама Тангра номер 8. В тези дни на открита, жестока, безмилостна, зловеща война на управляващ срещу българския народ, аз искам да се чуят моите думи и да ги запомните. Защото утре ще бъде късно. Значи тази коронавирус е измислена, за да бъде унищожено човечеството. 1,5 милиарда само да останат. И всички казват, и специалисти, че това най-безобидният грип, другия е 5 пъти по-опасен. И даже само за България 1000 човека само тази зима са починали. На ден умират в София 200 човека. След това в лекари, специалисти казват, че за да се изследват с тези медикаменти дали има заразени, Медицинска академия е изкупила 90% от тези медикаменти и не провежда изследвания, за да не могат другите лекари допълнително се закупили, защото имат съвест специалисти и казват, че всичко е лъжа, измама. Няма никакво медицински основания. Професора Костов напусна Министерския съвет и комисията никакви медицински основания за извънредно положение. Главната причина е политическа и икономическа. Целта беше да няма никакви протести, защото не беше се засилило положението с медицинските сестри. И второ, народа да се оплаши, да му се отвлечат вниманието, да не протестира за грабежи на милиардите, за престъпност, за разрухата на България, за мизерията, за всички проблеми. И за това беше наложено това извънредно положение. Да се унищожи малкия и средния бизнес, да нямат работа, да фалират, и защото целият свят иска България да бъде унищожена тотално, че всички имали най-бедни, повече бедни хора, апартаменти, за да ги вземат. И какво се каза правителство? Взема към банка за развитие 75 милиона, а те разполагат с обем от 2 милиарда въртия мафиотски и дава на партийни фирми. И какво? Вместо да иде на дребния, средния да помогне, тя го затвори, уши насилствено.
А в същото време 75 милиона ги даде на колекторските фирми, та докато мине тук, нали, тази суматоха с тази болест, те да преживяват за ядене, пиене и след това да започват да ограбват на народа апартамента. Даже по време на тези хищници, 2 колекторски фирми се бият за един човек. Бой, пистолети, бой, кръв. Ние да му вземем апартамент. Ние. Може си представите, даже знаем 2 случая на една полицайка вземат апартамента, че не е платила 2 месеца за парно и сега нейни колеги ги издържат за храна, за квартира да плаща изгонена. И друг случай. Болен човек, майка му починала, те го подправят, а къде прокуратурата подправят подписа. Тя почина при 2 месеца и му вземат апартамента. Това е тези частни съдебни съвети трябва да бъдат изгорени на клада и правителство, което разрешава. Ние сме водили още 70-та година, 2 месеца пред президента Радев, протести и той не се показва да бъдат забранени. И освен това, този генерал провежда война. Това е десната ръка на Сталин за унищожение на пенсионерите. И казваше така: дай да се простим с тях. Те са поживели, гледали се. Той надгробен им стои. Това е инквизитор, средновековна инквизиция. В същото време допълнително и втората фраза казва така: няма никой смъртен, трябва значи да умирам. И той първият да умре, защото е инквизитора. Той всички говорят, че му дават 1000 лева само за един човек, че е болен, 10 000 лева и става милионер за това, че е обявил някой болен. В същото време, ето, повтарям, тези се крият, а ни изследват дали има болни и в същото време сега някакъв си баба на 70 години лъжат и лекаря каза: аз си режа главата от Тодоров от Русе, че тя не е болна. И стоят 2, обвиняват или ще проверяват 12 други и цялата огромна сграда Александра затворена. Не се лекуват никакви други, за да умрат вкъщи. Няма операции, за да умрат. Това не се, даже и те надминаха и Сталин, Хитлер, средновековна инквизиция. Моля ви се, и за това аз бех направил предавания, 2, 6 и 7 на Панорама Тангра. Казах първо, проклятието на Тангра да се стовари върху тези терористи чрез коронавирус. На техните всички политици, депутати, на журналистите, на лекарите, които лъжат, да е проклятието на Тангра. Ще ги постигне. И предупредих и миналия път. Ето го. Амулета Тангра. Амулета на Тангра. Вижте го. Значи, Тангра е безмилостен. Жестоко наказание. И сега и миналия път повторих, че ще бъдат наказани в най-жестоки мерки, защото от Бог Тангра е българския Бог, иска да защити този велик народ, великата му история, великата вяра, които сме дали, азбука, култура, цивилизация и царе на целия свет. И Китай сме въдели, Индия, Египет, всичко. И какво? Не може да търпи, е разгневен и казва: проклятието да умрат и техните семейства, тези инквизитори, терористи. И да се обяви за спасението в България, до 1 седмица им дава срок да отменят това извънредно положение за унищожение на българския народ. Ето и лекарите казват. Изследването казва, че няма нищо сала измама, лъжа измама. 200 човека си умират в София на ден от други болести, от грипове 1000 човека, но това е за цяла България и така. И за това лекарите казват: ние ще съберем още малко изследвания и ще отидем с изследваните стояги и камъни в София и ще щупим главата и Народен съд ще има и на този инквизитор генерал. Това лекари са безсемни, защото те са дали клетва, когато те имат съвест и искаме да защитим българския народ, който е невинен и да се веднага да се дигне това, тази забрана, това веднага. Ето аз бе го казал и с нощи, за 1 седмица веднага
защото тероризират народа. Народа го тероризира, това са концлагери затворени. Хората шашнати стоят на пазара, никой не каже и днес откачени. Един казвам и обяснявам, че ако не дишаш въздух, чистия въздух, слънце, то убива всекакви бактерии, защото на метър има милиарди бактерии, не само те. Винаги има, от хиляди години, винаги ще има, но организма се бори. И те, понеже няма в България климата и хората са здрави и климата, и насилствено лъжат, но ще има роден съд. Защото много е жалко, че съм казал много пъти с полицията, ето, нали, една полицайка не е взела патента, 30 години казвам, убийци, така, те са убийци, престъпници, грабят също време. Ако не ни платят, ние изпълняваме заповеди. И какво? 30 години бият народа и той не може да простира. Ето и в последния факт. На онзи ден, на 13-ти, блокирана София, на групи ги пръскат, бият. Ето и млада жена, дъщеря е болна, притеснява се мъжа и той безработен. И я арестуваха. Дай си паспорта. Веднага укриха 10 човека, полицаи, в колата, жената пищи, белезниците. Абе, хора ли сте вие българи, бе? Един ден, и аз ми казвам, ами Ботев, ако дойде и казвам, на мен ме викат, твърдят, един ме там, че бе стоях на коня, аз трябва да опиша защо ми идва народът страх, че за бой от полицията и защо загива България, да опиша. И стоях на коня, молехме, настояха да се махна, преместих се след това половин час да видя дали ще дойдат хора, те обиколили площада, но всички не пускат. Полиция, след това на 10 метра от коня направих и снимка с плаката. Време е за революция, последна битка за България, че умира. И след това говориха, ми се обаждаха няколко групи около парламента на Шишман, че са им взели паспортите, тероризират, не им пускат тук до университета, няколко групи, тук точно до площада бяха блокирани. Аз се карам, разправям, обяснявам на полицайите да престанат това, да щат тези престъпници. Казвам, добре ми, ако Ботев дойде и него ли така ще тероризирате? И Ботев Вапцаров каза, и Вапцаров, ако дойдеш така е, терорът долу, бе. Вие българи сте. И какво? Забутаха един там капитал, кака поета, фанаме да ме души. Казвам, ще му изсъкне ръката. Тези, които са ме душили в затвора, полковники, много мога да ви спроя, ако трябва да списък, които са ме тероризирали и са умрели. И тези ще умрат, като ме тероризират. Защото аз съм защитник за България. Като брод, писател, поета, кода Вапцаров, него ли ще опасат за гуща. Аз лежах по затвора. От тази полиция ми щупени 4 ребра, пукнати гръбначния, шините прешани, окотени, душен съм. Ето до Министерството съвет, от Луканов, от Министерството съвет. Мачкани, краката е пред парламента. Какво? Кого защитавате, престъпници? Ами утре казвам и полицай, срамувате децата. Ето сега те ви убиват, унижат и с тези турове за трове, въздуха, водата, храната, убиват вашите деца, майки ще се умрат. И утре те ще ви проклинят. Защо са ждавали тези престъпници, тирани, грабители, мъжители на България? И за това казваме и предупреждаме. Веднага да се дигне това положение, хората да се разхождат на въздух. Това е здравето и децата да не откачат, защото толкова хора ще откачат, че няма да има лечение. Хората няма да могат да работят с лечение, лекари, няма психиката. Те са затворени, концлагери тук. Какво? А ще говорят комунисти, концлагери, Белене, тук какво? Какво правите с вие? Ами гладни, те като са изгонени от работа, вие незаконно ги гоните, за да умрат от работа. Те откачат, че са затворени, че нямат работа, че разболеят. И какво става? Ами той трябва да диша. Знаете, че след има нищо не помага. Той самия и професор го каза, не генерала, но после му наложиха. Няма болни, не е страшно, не носете малито, мъжете. И този лекар, този министър да знае, че хората, народа са дигни и лекарите ще дойдат.
специалистите него ще го с камън ще учупят. И този генерал, и този министър ще му чупат камъни. Така каза, ние имаме съвест, искаме да спасим България. А раз ми изовели тук престъпници, терористи, злодеи, чудовища. Лекарите да кажат, лично, вие хората, като се глупали, търпите, ние ще им шупим главите. Ние ще им слагаме там на площада. С камъни тояги. Е това лекари казват. Защото той да убиват един народ, бе. Абе, моли се, ужас е. И какво? Трябва, примерно, ти слезе, ти пречи да дишаш. Трябва да дишаш въздух и да дишаш парка, кислорода на дървето, на цветята, на цветовете, да дишаш дълбоко. И да дишаш дълбоко въглеродния въздух, който е вътре. И за това, ето, което го казах и лекаря го прави Тодоров, го прожи и всички други лекари. Ето моята теза е това, че ние трябва дълбоко, и кам дълбоко, не плитко дишане, издишване, защото остава и с тия мали още не може да се изкара въздух, да се задушава. И той така, ето моята теза, без да съм лекар и това. Но аз съм учил науки тук, и лекарски, освен други специалисти. И сказа белодробно, а не била. Ето това, че този въздухен път е зарушава. Ето за това, от това зарушение, вие убивате. Не корона, не. Вие го убивате, че не могат да се издишат и да се изсвалят този въглероден двуокис. Е, за това казват лекари, ще дойдат с камъни стояги, тия двамата най-напред и министра, и то генерала, който каза, той е откачил нещо. Той за пари, че му прощават и слава, и некои изради жени викат, той е спасител, ама той е убиец на българския народ. Какъв? Може ли един убиец на цел народ да стане президент? Но да чувате ли се, само муди хора могат да кажат. На най-големия убиец да кажат лекарите друга, че убиец, садист, злодей и на министъра, това са и другите покажи, то специалисти. Защо не ни слуша? Ето и Костов. Го или избяга, викам, аз имам съвест, какво ще ме кландат? Не, ми се съвет, не, никой къде. И за това трябва да се веднага да се бъде спрено. Нали, това насилие, народът да излезе на въздух, децата се виждат, да ходят на училища, не да се загуби тази година, защото как планират това, че поне грабат и сега милиарди 10 да заграбят пак за тест, те ще продължат това, което не до юли, август, до 15 септември, след това ще го продължат, ще кажат, давай, ние да стоим още до края на следващата година, да изкараме целият мандат, докато умре този народ. И за това трябва да се надигне народа и лекарите да се спре веднага и хората да се отворят предприятия, сладкарници, магазини, работилници да си работят, да хората да си изкарват хляба, а и да са спокойни и да могат да си плащат дълго, не да залъжнят и уния. За това веднага това чакат, като залъжнят, идея не могат да си плащат, ограбваме апартаменти и ги продаваме на европейци, на араби, на негри. Е това, че ти не еврей. Както ни продаха земята, златото, така и всичко да прати служа. Да унищожат българския народ. Това е плана. Плана и се изпълнява зле. Ние сме осъдени на смърт, но ние сами с това робско търпение и с помощта на полиция, която тероризира народа, се изпълнява смъртната присъда и умираме. България всеки час и минута е гибелен. Всеки минут. Моля ви се и за това. Чуйте гласът и след това настоявайте веднага масови протести, полицията да спре да изпълняват зловещите заповеди. Защото и техните деца ще умрат, се разборят и майка ми, и баща му, и брат му, и сестра му. От това. Психически и физически. И освен това ви казах тия турове. Що съм гризен, аз съм гризен народа? Правителство гриз, осло. Като се гри, защо внася се, защо не забраниш? От 5 години се откриеш, Що криете, 5 години внасяте 800 тона всеки ден. Цяла България за отровена. И сега продължава. Всеки ден 800 тона. Защо във Варвара дойде една полицейска кола? Защо не отиде? Защо не ги изгони? И тези протестират и малко народа, и тези шофьорите. Бъде бързо да да правим друг ход. Затова народа се надигне и тези да отиде на границата с огньове, да запали тези тирове, шофьорите да ги убие, да взриви. И
спаси България, народа си, живота си. И онзи ден тези, които на 13 идваха протестират, те протестират, защото по Божие право те имат право на живот. По Конституция също имат право на живот. А защо ще го отнема? С никаква вина. За това. Събудете се, брате българи, излезте на площадите, разхождайте се по паркове. В Англия паркове са пълни. С хора, деца, люлки, пълно. И в други държави. Лъжат и в Италия. И как ги правят. Това са лъжи и измами. Лъжи и измами да умрат народа. Нали бяха правили снимка, никакъв лекар в болница, инфекциозна, нито един човек болен, къде се умре. Ами тук е Бойко. Ами главният прокурор като лекарката, която е по лекарствата, професорката, само че е казала, ами не достигат до това, беше така. Лекарства, тя плаши народа, дай да ги осъдим, дай да я осъдим. А добре, ако този професор плаши, този професор като плаши тук народа тероризира генерала, министъра, не трябва ли главният прокурор първо него да го осъди на 100 години затвор? Моля ви се. И за това събудете се, българи, излезте на улица, спокойно живете да си спасите живота, а не да умрете. Разбирате ли? Това е моята дума. И казвам, Тангра ще ги накаже тези терористи, които убиват българския народ. Възрастните тотално искат да ги убият. Предприятия, икономиката рушава. Ще потъна народа в дълго. Ще умре от глад и мизерия. Ще умре, че няма и пари да се храни, понеже кое по-напред дълго ли, данъци, такси ли, храна ли да прави. Ужас, ужас и ужас. Ще идва, аз така го виждам, друго, освен гражданска война, народа ще откачи вече и ще даже тояги, камъни, брадви, като септемврийското въстание. Това го виждам. Не може, щом те ни искат да спрат унищожението на един народ, какво да кажем? Това, Тангра, на този календар си го преснимайте, гледайте, молете се за здраве, физическо, психическо и да наказват вашите врагове. Това е. Това е Тангра. Амулета. Той ще ги накаже тия терористи. Цели семейства. Срока за един скоротечен рак е 4 месеца. Но може Тангра да ги накаже, че са злодеи и за 2 месеца. Нека си правят сметка. Веднага да освободят българския народ. Той целият България в концлагер. И сега какво? Няма даваме да отидеш на село да видиш майка си, баба си и за празниците каза. Не можеш да се придвижиш от Динка. Къде са тия болни? Къде е тази корона? Бе? Този, който издава заповед, да знае, че един ден скоро ще има народен съд. Ще има народен, всеки си получи заслуженото. Аз го казвам истината. Помислете, дайте да защитим България и българския народ. Който има капка съвест да мисли за България, за българския народ, за децата ни. За възрастните, които са работили. Какво? Да гладуват, са да умрат от глад. Вие да им тръпат, да им вземете. И това е целта. Пенсионните, пенсиите, които им вземете, всичко да заграбите. Затова е този геноцид, тази война, този холокост към българщина. Какво ще говорите някога, комунистите бенени? Колко са умрели? И колко са вкарани бенени? 1000, 2, 3 хиляди човек. А тук какво е? Целият български народ се тероризира, убива и унищожава. Невинен народ. Затова веднага да се дигне това, тази забрана и това положение. Веднага, незабавно. Незабавно. Горе до 1 седмица, защото вече и лекарите кажат, ще дойдат и ще публично на улицата ще убият този генерал и този министър. Това си че да кажат. А като дойдат 100 лекари, които имат съвест, ще ги убият. Защото България е над всичко. Да живее България, да живеят събудените българи. Събудете се, защото те ви са ви осъдили на смърт, убиват ви ушати, но вие ударте печата си и последния гвоз е в ковчега на България и на българския народ. Затова събудете се. Събудете се.
Скоро ще има. Какво те го мислят така с месеци и с години. Така ще бъде, така изваредно положение, докато умрат. Глад, това идва. Глад, страхотен глад. И вече гладният, за да умре, какво правят? Първо може да убива. Второ вече, знаете, че случай има, за да спаси да не умре, ядат другия човек. Даже умрели ядат. Ще ядат и живите. И ще изядат и генерала, и министъра ще го изядат. На кайма ще го направят. След това са сами изяждат и това. Страхотно е положението. Събудете се, моля. Всички да се събудат. Тези, които вършат престъпления, да спрат. А другите да мислят и да излезат на въздух, да се спасат. По Божие право и по Конституция имате право на живот. Това е. А те изпълняват и Конституцията се закледи да изпълняваме, да се грижим клетва народа. Тия политици, министри, всички, те са клетва престъпници, затова ще има народен съд. Клей са да служат на народа и на България, какво? Убиват народа, убиват България. И какво? Ясно е, че сега са време разделно. Или си за България и за българството, или си против тях. Друго по народа. Даже обявян се получа. И да те кажат, болен съм, имам разстройство, не мога да стоя и да пия хората па. Няма да отидеш един ден, па ще днема ти платят глоба. Сами имам разстройство, как да напълна гащите пред хората. И така е. Не отивай да изпълняваш престъпни деяния. Защото ето тия хора, които мислиш, че тия, които ги биеш или не те проклинят. Няма ли постигне проклята ми теб, твоята жена, твоите деца? Абе, господин полицай, замислете се, бе. 30 години стига изпълнявате тия заповеди на тия престъпници. Бе. Представнете България и децата си, мислете и майка си, баща ти. Те ще викнат, когато пред смъртно време, като отиеш ще куче преди да издъхне, ще каже, сине, защо не ме защити? Защо не стават моите внуци? Ами ги убиваш и ти своето бездействие и своето действие, че тероризираш народа, който иска да се промени и това да спаси България. Да спасим България, да спасим българския народ, децата си, внуците си, да дадем хората право да работят, да си изкарат парчето хляб. Стига вече 30 години терор. Стига. Затова ще гледате по YouTube, ще видите и тази песента на Тангра. Експрес, 30 години коронавирус. Ето това така ни убиват и се продължава до пълното унищожение на българския народ и на България. И други песни, 15 ще има и ще организираме концерт на площада на 2 май. Искаме тогава всички свободно, нема марли, нема глупости на площада, да честваме априлското въстание. А сега да се освободим от българско робство, да си спомним за турско робство, за нашите герои, защо проливаха кръвта Ботев, Левски, Бенковски, за българско робство, за тирания, да убиват българите, възрастни хора, които са ми изкарали парите и от тех трупат милиони сега, и какво да изгонят 2 милиона българи децата на Запад, да гонят, да грабят. Продават ни земята, златото, всичко. Ако се удържави всичко, пенсиите веднага за 1 юли ще станат 700 лева. И заплатите 1500. И на полицията и те. Но бъдете достойни, бе, защете децата си, майка си, брата, сестра си, а не защитавате мафията и престъпници, унищожители на България. Болно ме е, че България загива. Болно ме и народа, и децата ви умират, всичко е болно. И какво? Полицията. Ми да отиде тя. А каква само заплатката? Ми отиди и този тир го запаливе. Защото той те убива. Те, майка ти, баща ти, децата ти убива, отрава, водата, въздуха, храната. Ти пиеш отровна храна, вода ти, храната, всичко отровно, въздуха, всичко отровно. А ти търпиш за една заплатичка. Ще ти повишим двойно, бе. Но дай да спасим България, дай да спасим децата, да са ти здрави утре, а не да са болни, недъгави, умиращи. Полицията с народа, а не против народа. 30 години е била против народа, а тя е част от народа, но изпълнява за парче хляб,
заповедите на враговете на България. Стига вече 30 години. Стига това робско търпение. Да спасим България, да живее българския народ. Тези, които са работили 40 години, да имат парче хляб и спокойно да живеят, а не да ги убивате са. Затворени, заключени. И без пари, и без глад, без хляб. Въпросът е упрял до кокала. Ще има ли България? Ще има ли България и български род или няма да има? Тук е въпросът. Това мислете всички. И убийците, и полицията, и народа, и възрастни, и младежи. Къде са младежите? Къде е интелигенцията? Бе? Продажна. Затова тангре журналистите, които ни плашат и тръжат. И те ще умрат. Ще проклятят, че и цялото им семейство ще умрете. Това е. Защото това е положението. България да ги има или да няма. Въпросът е, целта е сега да искаме да има. Затова ви говоря, това ме боли. Да има България, да има българин, да живее този българин на тази райска земя, а не за чужденци да бъде. Да живеят събудените българи, да живее освободена България, да ги има на тази земя, райска земя. Събудете се. Бог Тангра е разгневен и дига меча на гнева и проклятието ще накаже всички, които са терористи с коронавирус. Всички, които тероризират българския народ. Защото той е българския Бог, той е защитник и идва и разгневен. Най-скоро време. За да остане България и български народ на тази райска земя. И да живее. По-добре може да живее и от Швейцария, от Англия, от Америка, от Китай, от всички народи. Минерална вода, злато, всичко. А всичко се продава на света. Най-гладуващи, най-умиращи. И какво изнасяме? Какво изнасяме? Работна ръка, специалисти, проститутки, дъщерици изнасяте вие. Вие българи сте си изнасят дъщерите на Запад, в кабаретата на Запад. Изнасяме златото, изнасяме минералната вода, всичко. А какво внасяме? Отровни храни, месо отровно, всичко храни отровно, зеленчуци. И какво? Не разрешава и притоти пазарите, няма българска стока, само чужда отровна. И какво? Торове, да унищожат всичко тая райска земя. Това ли е правителство? Това ли са политици? Това ли са журналисти? Не виждат ли какво става, че се унищожава? И ще защитаваме тия молове, тирове, барове, вместо българско производство и българска храна. За да бъдем здрави, а не най-болните, най-умиращите на цялата планета. Най-гладуващите, най-ниски пенсии и заплати, което може да бъде по-добре от Швейцария. Пенсии и заплати да бъдем. За това. Събудете се, братя българи. За да остане България на този райска земя и народа да остане да живее щастливо. По-добре от всички народи. Да живее България. Тангра каза, проклятено всички да умрат и техни семейства, които са унищожители на България и на българския народ и ни заплащат, тероризират и убиват чрез коронавирус. Да живее България, да живее българския народ, да живеят честните българи, трудолюбивите, способните, с българския дух. Да живее България, да ги има на земята, да остане тук, на тази райска земя. И българския народ да остане името му, а не да се изчезнат и те, народа и България. Да живее още един път България, лека нощ, здраве, дух ви желая, стига вече тази паника. Сами ще умрете, сами се разберете, сами ще умрете от този тормоз, от този страх, робски страх. Бъдете хора достойни, потомци на великите Ботев, Левски, Бейковски и синове на Тангра. Гордейте се, че сте българи. Това беше от лайфа
Чухте какво каза пророка на Тангра, на Бог Тангра Йово Денев. Каза много верни неща за пореден път. И това е. Събуждане, осъзнаване и както той обича да казва и на площада. Друго място за битка няма. Борбата може да продължи. Има интерес за борбата, може да ме потърси налично и да се присъедини към борбата на народа. Това е от мене. Лека вечер и сърце, душа за България!